Здравейте, приятели! Аз съм Яна Иванова и днес исках да отговоря на въпрос, който ми беше зададен. Как да кажем на английски багаж? Защото има две думи. Едната е luggage, другата е baggage. И ме питаха каква е разликата между двете и кога да потребим luggage и кога baggage. Така, в британски английски двете думи могат да се взаимозаменят спокойно. Тоест, когато искате да кажете багаж, да кажете или luggage, или baggage. Въпреки това обаче в Америка, в американски английски, се предпочита думата baggage. Тоест в Америка ще чуете по-скоро да се използва baggage, докато в Англия може да използвате и baggage и luggage. Примерно на летището, ако искате да се ориентирате къде е лентата за вземане на багаж, откъде трябва да си вземете чекирания багаж, много често ще прочетете на табелата baggage reclaim. Тоест оттам се взима място, оттам се взима багажа от това място, което се нарича baggage reclaim. Но ако искате да употребите думата baggage преносно, в смисъл на, да кажем, емоционалния багаж, който носи със себе си, тук не можем да използваме luggage и трябва да използваме думата baggage. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Може да го споделите с свои приятели или пък да се абонирате за канала, ако искате да получавате първи най-новите уроци. И за тези от вас, които са решили да подобрят английския си тази година, можете да ни изпратите запитване и ние ще се свържем с вас, за да ви консултираме за най-добрия вариант. Чао от мен за сега!